натоварени и засилен трафик по основните пътища в страната. Най-натоварено се очаква да бъде движението по автомагистрала Хемус в посока Варна. Причината – ремонтните дейности в тунелите Топли дол и Правешки ханове. Каква е обстановката към този момент, ще разберем сега от Стефан Борисов. Добър ден! Здравейте, да, точно така, Бети, както и ти каза, най-натоварените маршрути в момента в страната са точно автомагистрала Хемус. Ние се намираме на тунел Топли дол, който е един от двата, заедно с Правешки ханове, които са в ремонт. За да бъде облегчено движението, екипи на пътна полиция го регулират. Спряно е движението на тежкотоварните автомобили от 300 км на автомагистрала Хемус до пътен възел Ботевград между 8 и 14 часа сутринта. А на 1 януари в посока столицата ще бъдат освободени две платна за движение и така се очаква трафика да бъде облегчен. Движението по останалите магистрали в страната Тракия, Струма и Марица се извършва без затруднения. Там екипи на пътна полиция следят за скоростта на шофьорите. Пуснати са и допълнителни автобусни линии за всеки, който иска да се придвижи до един от най-предпочитаните дестинации за прекарване на новата година, а именно морските курорти на страната Варна и Бургас, също така и зимните курорти. Всеки, който иска да пътува до тях, ще трябва да го направи днес, защото повечето превозвачи са намалили своите автобусни линии в утрешния ден 31 и на 1 януари. Пуснати са допълнително автобуси и това е информацията, която сме получили от Централна автогара. Иначе Агенция Пътна инфраструктура апелира шофьорите да тръгват на път само с подготвени за зимни условия автомобили, да карат със съобразена скорост, спазвайки дистанция, да не предприемат рискови изпревярвания и също така да не карат в аварийните ленти на автомагистралите. 900 екипа на полицията ще следят за това дали шофьорите са употребили алкохол и наркотици. Това е за сега. Благодаря, Стефан Борисов, за ситуацията с трафика.